И така, я да видим, сега ще записваме. Так. Малко по... така. Хоп! Здравейте, скъпи приятели! Отивам да дърпам. Днеска трябва да направя единица на RP 7,5, което горе-долу го оценявам нещо над 210 кг. 215-220, като разбира се 220 е за предпочитане, защото декември месец гоним по-голям тотал. Нещо, което е по-различно в тази годишната подготовка е, че работя на едно място единствено. Нали, му уволних от предишната ми работа, което е тема за друг клип. Макар че много не искам да изпадам в подробности, защото като се изнервям. Но нещо, което съм забелязал, откакто работя само на едно място, а това не се е случвало откакто съм започнал специализация, е, че се чувствам много по-добре физически и психически. Остава ми повече време да се възстановявам, повече време да чета, повече време да наистина съм по-продуктивен, а не постоянно да съм от едната работа в другата работа и да имам супер малко почивка. Така че изключително гадно е като си специализант да работиш на повечето едно място, само да имаш по-високи доходи. Но понякога това е необходимо. Така, този ляв дълго е много шиван. Но ще го направим ето сега. Так. Какво още? Ял съм добре днеска, наспал съм се. Пил съм един път кафе и сега при малко при воркаут, който трябва да почне лека по лека действие, усещам как почва да ме сърбят. Да ме сърби леко лицето от бета-аланина. Така че трябва да е добра тренировка. Но никога не отивай с някакви много високи очаквания, за да не се разочароваш. Разбира се, всяка тренировка е сама по себе си, може сега да се усеща по един начин, може сега да се усеща по друг. Това беше един приятел, дето сега е свършил най-вероятно. Та така, сега завиваме към Гаритейдж. Так, взимаме билетче. Сигурно ще стане много дълъг клип, ама какво да направя? То в YouTube, по принцип, тия ги качват. Трябва да го обработвам. Много време. Нищо. Кот така. Ето към Миха. Тук го чувствам. Тук е моето. Е така назадна. Ще да го шигнем този че. Така става. Так. Опа! Отивам. Трябва да си купя по-хубава камера май. Не, та е добра, ама в това обработване е много тегаво, бе! Аз го измислих. Няма да ги едитвам клиповете. Буквално ще качвам всичко, както съм го записал. Абсолютно рол, както обичам да се състезавам. Така че, който му се гледа, ще гледа, който му се гледа, няма да гледа. Няма видим сега. Това не знам къде го сложа. Не, така. Топ. Преобличаме се, т.е. само слагаме слипарите, чорапите и почваме загрявка. 10 минути колело, там даже по-малко. Малко динамичен стречинг и после 4-5 загряващи серии. Лост 70, 120, 170, не, всъщност 70, 120, 160, 180, 200, но директно 220 или 210, не знам, ще го измисля. Както доди. Кой прави тук, бе? Бах ти големите хора. Айде малко. 5 минутки да разцъкаме. Сте толкова. Абе, я виж, снима ли хубаво това? Фаща ли ме? Я го дръпни малко назад. Така, thank you. Да. Да ме фаща първо как се разтяга малко. То ще го резна така или иначе. Аз сега планирам след втората година да отида на някакво обучение някъде, защото ме ми писна в България, то няма никакво развитие, братче. Искам да фана да отида някъде в чужбина. Някой ден като си почитка през деня, ще ме предеде. Ще се позная с моят доктор, той е много печен, ще каже... В смисъл, реално... Хинтове могат да.
пизи. И така, изключително доволен съм от днешната тренировка. Бенчнахме 140, които трябваше да ги бенчваме преди няколко дена, преди 2 дни. Нямах си, имах много мускулна треска, на градите реших да играя сейф. 220 фатик сингъл след 205 четворка, което беше много добре, усетих ги страхотно. Техниката почва да кликва и нещата изглеждат много добре. Сега имам последна серия с лежанката, сам съм в фитнеса, няма никой. Много я. И така, auf Wiedersehen. Това беше за днеска. Hope you liked it. See you soon.